И сега въпросът е следния. За да не стрелям на посоки, може да помогнете. Как, с какво ще бъда най-полезен? Пичове и пички. Следващия рил от вас зависи. Храна ли искате или тренировки? Ей тук. След като ви обясних грешка номер 1 вчера, сега ще обърнем специално внимание на тренировките. Въпреки че не съм в залата, по-късно ще бъда и ще ви снимам отвътре, но реално трябва много сериозно внимание да се обърне на интензитета, с който тренирате. Без необходимата степен на натоварване няма как да очаквате каквито и да било резултати. Всички усилия, които полагате, ще са просто в кръга на загрявката и матчът свършил до там. Ако желаете да настъпят някакви трайни, билото и кратковременни промени в тялото, трябва да се напрегнете поне мъничко. И ви казвам да се опитате в фитнеса, но колкото повече вложите, толкова повече ще изкарате от цялата работа. Следващата грешка, храната. Там вече мога да говоря много с дни, но накратко. Спазвайки каквато и да било диета с някакво име, грешка. Бъдейки на калориен дефицит без ясна структура на храненето, грешка. Трябва да знаете какво искате да постигнете и пътя по който да минете. Ако стреляте на посоки само защото е модерно, няма да се получи. Ако махнете въглехидрата, няма да се получи. Ако махнете мазните, няма да се получи. Трябва да имате балансирано хранене от всичко. Както съм говорил много пъти във видеята, може да ги прегледате. Няма смисъл да правя всеки път едни същи рилове, затова сега тия неща ги пускам в сторита. Просто балансирано хранене, да има от всичко, наравно разпределени, що горе храненето през целия ден и нещата се получават. Точните количества може да се експериментират с тялото и да видите кое как работи. Как го правите това? Следите резултати, следите мерки, следите кантара. Всичко общо. Никога не гледайте само едно нещо. Колкото повече компромиси правите, толкова повече компромиси правите с резултатите, с себе си. Де факто вие не залъгвате глада, залъгвате вас, вашия труд отива по дяволите, ако въобще сте положили такъв. В общи линии, достатъчно правилна храна, нито повече, нито по-малко, и да тренирате достатъчно, нито повече, нито по-малко. Колко точно, строго индивидуално и всеки трябва да прецени за себе си. Ако има треньор, който може да прецени за него едно, но винаги човек трябва да се научи да слуша тялото си. Не може да разчитате на сляпо на който и да било, това са илюзии, никой няма да ви обърне чак такова внимание. Въпреки че аз съм треньор, имам хора, с които работя естествено, както много други, но да не мислите, че стоя по цял ден да мисля човек.